Добър вечер, приятели. Ето новата версия на Коди, Green Revolution, новата версия на Коди, най-новата версия. В момента вижте, всички български канали работят. Може да гледате всички канали безплатно. Вижте, Green Revolution. Виждате ли? Но, новото Коди, новото приложение Green Revolution работят всички канали безплатно. Вижте. Коди 19.4 Matrix Green Revolution с нови add-ons. Ето вижте, работят прекрасно каналите. Всичките кодирани канали, български канали са тук. Аз в момента гледам всички безплатно. Ето видите ли, Дема Спорт. ЦСКА на първата позиция, вече с 6 точки аванс пред Лудогорец, но пък от друга страна Мак Спорт. Доста сериозни Видите ли? трудности срещат домакините в този. Мак Спорт 2. С топката Лоренцо Лука бележи попадение и дава надежда на Аякс. Ето видите ли? 40 секунди след появата си в играта. Green Коди 19.4 Matrix Green Revolution с нови add-ons. Работят каналите перфектно. Ето вижте, перфектно. Ето вижте, Мак Спорт работят перфектно, безплатно. Някой, ако има нещо интерес, може да ми пише долу на лично.